Видяхте ли някога този филм Уили Уонка и шоколадовата фабрика, където са в тази шоколадова река и нямат представа на къде отиват? И всичките? Добре. Подяволите. Какво наричаш ме болен? Светът е болен. Те могат да бъдат причистени само с кръв. Твоята. Искаш моето виждане. Може би просто искаш да видиш нещата от моята гледна точка. Нека видим дали мога да те обърна. Добре, това не е добре за махмурлука ми. Страх ли те е просто, че не разбираш? Сега тогава си. Тъмнината, сега е време да завърша шедьовъра си. Последният разрез. Предпочитам да не го правя, човече. О, страх от седене настрани, страх от седене настрани. Доста опасно, нали? Но знаеш какво казва. Ти не можеш. Да имаш и вълка си, и ягнето цяло. Добре, всичко е наред, момчета. Аз съм добре, вие сте добре. Всички сме добре. Ето така. Добре. Виждаш ли? Няма за какво да се притесняваш. Няма за какво да се притесняваш. Не се вижда на лицето ми. Как изглежда? Ясно като ден. Отлично. Добре. Трябва да се извиня за лудия режисьор Пабло там. Той е просто още един от лудите маниаци и чудовища, които обикалят нашото студио вече на 93 години. И искам всеки един от вас да си даде големи аплодисменти, защото вие сте точно така.